Преди да бъде изгонен с камъни от Враца, няма да е лошо Николай Иванов да бъде обявен за великомъченик. Защо ли? Защото за 3 години не е имало случай градоначалникът да си признае, макар и малка вина. За нещо, каквото и да е. Все някой друг му е виновен. Гражданите, че не проявяват разбиране. Пак те са причина градът да е мръсен, парковете занемарени, улиците разкопани и какво ли още не. Все някакви злосторници дебнат и му слагат прът в колелата. Такъв се оказа и случаят с общностния център. Знаете ли какво е състоянието на сградата на общностния център за деца и семейства, бившето училище Славейков? Категорично се оказва, че има злоумишлено действие, капака на бронката или откраднат, или нарочно премахнат и беше поставена върху отвора, не сте видяла сама, единична тупла, която запусваше вводняването през тази тръба. Вместо да признае, че преддверието е напълно унищожено в резултат на управленска немощ, градоначалникът разкри пъкления план на неизвестни злодеи, причинили наводняване на сградата. Сметката обаче отново ще я платят врачани – оставка на кмета.